Здравейте и поздрави на всички! Правя това за нашата група Списание Божия любов. Списанието, което Бог ми даде преди 33 години. Празнуваме сега, или отбелязваме, така да кажем. Празнуваме Господа, а отбелязваме 33 години от момента, в който Списание Божия любов започна да излиза. От момента, в който Бог ми даде това видение и то започна да се реализира за Божия слава. Така че идеята негова, силите, всичко, снабдяването през годините, всичко от него. И докосването на хората, всичко от него и за него. Слава на Бога. Съм почетен, че мога да бъда редактор на това списание. Главният редактор е Святия Дух, Святия Божия Дух, така че гледам да се слушам в неговия глас и да публикувам това, което той иска за Божия слава. Слава на Бога за тези 33 години. Това предаване правя само така набързо, като начало, като откриване на ТВ канал, така да го кажем, или видеоканал Божия любов, Списание Божия любов. Тоест тук ще споделям неща за списанието. Ще бъдат качвани не знам в кой канал, може би в Божия любов, Списание Божия любов, в друг канал, не в Светлина в тъмнината, където са пророческите послания, но това ще бъде една възможност да общувам с вас чрез видео излъчвания и на живо също ще има. И също така ще говоря на различни теми, които са свързани с писанието. Всичко, нали, различни теми. Ще гледам да бъдат кратки предавания и на отделни теми. Тоест, не може би някой път ще говоря за много теми на едно място, но обикновено ще правя това да бъде в разделено. Различните теми, които касаят списанието. Абонамент, финанси, видение и така нататък. С това просто започвам. И няма да бъдат вече, значи не вече, то малко такива предавания, но на живо в Фейсбук, защото се доказа това, че нали, мисля, че от 1 март. Мисля, че сега вече е в сила. Видеята, които се качват, които са на живо във Фейсбук, ще бъдат държани там само 30 дни. Така че може човек да направи там предаване на живо, но след това трябва да си го свали отделно. Не знам дали бих направил така че аз предпочитам да бъде с телевизионен канал отделно и да не зависи от това да броя дните, колко дни ще бъде там, да го свалям и така нататък. Така ще бъде в YouTube канала, отделен канал за Божия любов. Така че това е просто откриване, така се каже, повестяването. Бог да ви благослови. Оставяйте коментари, задавайте въпроси. В момента, знаете, правя Божия любов 68 с Божията благодат. Моля за молитва. Чувствате свободни да заявите каква бройка бихте желали. И така ще бъдем във връзка. Ще имам такива кратки предавания. Вярвам често, доколкото може по-често. Благославям ви и благодаря. Това е просто откриване на този канал.